зачестяват сигналите на работници, които са принуждавани от работодателите си да се вакцинират срещу COVID-19. Какви са правата на служителите и какви действия могат да предприемат, ако не искат да се вакцинират, но да упражняват свободно професията си? Ще говорим сега с вице-президентът на КНСБ Чавдар Костов. Чавдар Христов, добро утро. Добро утро. Господин Христов, да започнем с това. Има ли право работодателят всъщност да изисква от своите служители да се вакцинират? Първо, ще започна необичайно. Той няма собствени служители. Те не са негови, смисъл. Своите е притежателно местоимение. Това са наети от него хора, свободни, със свободна воля. И от тая гледна точка, нито в закона, нито в обичая, нито в морала можем да търсим такова право. В този смисъл, подобни прояви, най-малкото мога да кажа, са нежелателни, преследват интерес, който може би може да бъде споделен, но не бива по този начин. Какво трябва да правим в случай, че изпаднем в такава ситуация, при която работодателят ни изисква или по-скоро, да кажем така, намеква за задължително вакциниране? Аз трябва да спомена, че при нас все още официален сигнал и при мен лично, при моите колеги, с които работя, ние се занимаваме с правата и с защитата на правата, не са постъпвали официални сигнали. Но има в разговори с колеги, включително от различни краища на България, се чува, че някъде има някакъв проблем. Вероятно, ако го има, той така е приглушен, затъмнен вътре в предприятието. Да, предполагам. И е свързан с индивидуален или някакъв групов натиск от страна на длъжностни лица на работодателя, защото работодателя е обикновено физическо лице. Това е директора, управителя, но и длъжностни лица, които търсят начин да мотивират работници и служители да се вакцинират. Но какво закона да не урежда такова право. Сега, какво трябва да се направи? Зависи от волята на лицето. Ако то не е съгласно, то трябва категорично да заяви, че не е съгласно и че не желае. Няма правна норма, на която да се позове длъжностното лице или работодателя, най-общо казано. Следователно, разговорът в подобни ситуации е извън правото. Разговорът се разполага на базата на интереса. Ти имаш интерес да си здрав, аз имам интерес хората, които работят тук, които съм наел, да са здрави, за да продължава производството, да не спира. А пък обществото има интерес ние да работим, защото даваме продукт на това общество и той влиза в оборот. Да, но все пак ваксините са свободен избор. Безспорно. Свободен избор. И тук ние вървим, или аз опитвам да очертая една пътека, която вероятно се случва, разположена в плоскостта на интересите. И от едната страна търсят мотиви, аргументи да убедят другата страна да промени волята си да не се вакцинира и да отиде на вариант, че ще се вакцинирам защото. Но не защото някой ме принуждава с пушка или с камшик в ръка, а защото ме убеждава, че има такава нужда. Ако по този начин се върви, според мен, ако по този начин се развиват отношенията, по мое мнение това е приемливо. И в крайна сметка човека трябва да реши. Той с неговата воля, с неговото разбиране. Има ли такива глоби за работодателите, които, да кажем, се опитват по някакъв начин да въздействат върху своите служители? Ами, вижте, пак ще повторя, целият този процес и нашия разговор са извън официалните правни норми, които действащите правни норми. И в този смисъл подобно поведение не може да бъде санкционирано, освен морално. Освен да твърдим, че има някакъв натиск, някаква преса, психологическа, включително съпроводени с някакви заплахи. И тук опираме до понятието тормоз на работното място. Да, това ще да ви попитам. Редно ли е да има такъв натиск чрез, примерно, бонуси или пък заплахи, както вие споменахте? Ако се предлага нещо в замяна, тук излизаме малко така в пазарни отношения.
И сега в обществото се предлагат, има даже вече предприети такива стъпки в някои сфери, най-различни бонуси, свързани с отпуски, с някакви обезщетения, с някакви парични суми, независимо на какво основание предоставени, чрез които да се мотивират хората да се вакцинират. За мен това е приемлив също начин. Той води също до промяна в убеждението на човека. Ще се вакцинирам, защото ще получа, освен защитата на тялото, на организма, ще получи някакъв там отпуск или някаква парична сума. В тази връзка, малко търговия е, но... Да, в тази връзка точно какви привилегии за имунизирането са допустими, да кажем? Има ли допустими, ако можем не, и това да... Не, пак опираме отново до липсата на правни норми. Въобще цялото ни общество е изправено пред необходимостта, да, по мое мнение, да се поговори малко в един експертен план и така и в експертно-обществени среди, за да потърсим верните решения, защото безспорно е, че ваксината е нещо, което предпазва. Страховете, които имат някои хора, които носят, които са или на религиозна, или на някаква такава мисловна основа за някакви опасности, а някъде има и опасности, тъй като организма може да прояви нежелани реакции, това да доведе до осложнение. Трябва да се води един разговор какво е допустимо, по какъв начин да стимулираме хората, че да могат да променят отношението си, да преодолеят страховете си, така, убежденията си, основани на някакви, така, включително и на верска основа, за да може да имаме по-голяма съпротива като общество. Нека да кажем и към кого трябва да се обърнат хората, в случай, че изпаднат в някаква такава ситуация, че биват принуждавани. Най-добре, от там, където има синдикални организации в тия предприятия, те са за това изградени. Да могат да дадат една колективна и експертна подкрепа, човешка подкрепа, да поговорят, да посъветват, ако трябва на базата на представителните си функции, от името на човека да говорят с съответните длъжностни лица и работодатели. Там, където няма, най-добре е да се търси така намесата на инспекцията по труда, защото фактически тя е държавната институция, която оказва контрол за спазване на трудовото законодателство на работното место, включително и в държавните служби, защото той е процес, вероятно, не е изолиран и там, където има държавни служители. Макар че проблема е извън правото. И формално правно един служител в инспекцията може да каже, аз няма какво да ти кажа. Нито имаме разпоредба в закона, върху която да стъпа, нито мога да интерпретирам свободно ситуацията. Но във всички случаи, ако има така нужда от подобни консултации, поне ние сме на линия, няма да откажем с никой работник или служител, независимо дали членува, къде членува, да говорим. Затова са нашите регионални структури готови. Ние в централата също, нашите федерации. Този разговор, между другото, се води в нашите среди, макар и неофициално, защото очевидно, че има проблем. Той се водеше още и по време на няколкото вълни, които минаха, тъй като в предприятията една част от информацията за заболели работници не беше обявена публично. Господин Христов, нека да разгледаме един друг малко по-различен казус. Да кажем, ако някой от работниците или служителите заяви своето желание или се опита да договори с работодателя си такава възможност да продължи работата си откъщи в случай на някакъв сериозен здравословен проблем, така че средата, работната среда да не му го позволява и той да може да работи откъщи. Може ли това да се случи такава договорка? Може. Нашия закон от близо 10 години има една поредица от норми в Кодекса на труда на предвид, която дава възможност работника и работодателя да се споразумеят на базата на взаимна воля, това е много важно, и да се промени работното място и да се работи, така да се каже, от разстояние. От разстояние, така публично известно и home office, дистанционна работа, но официалният термин в закона е от разстояние.
в помещение, което работникът, служителят ще подбере, стига да има подходящо такова. И оттам нататък е въпрос на договаряне в рамките на писмено допълнително споразумение към трудовия договор, да се уточнят редица въпроси с работното време, с поемането на част от разходите за интернет, за енергия и така нататък, с оборудването на работното место, с предоставянето на съответното техническо средство, какво ще е то там, лаптоп или компютър. Така е възможност има, но повтарям, тя е доброволна. За разлика от сега налаганото едностранно от работодателя принуждаване на работниците и служителите да не изнесат работниците места в домовете си, което е следствие от един текст от закона за мерките и действията по време на извънредното положение, с който закон се даде право на работодателя той да едностранно да разпорежда. Тогава, когато има извънредно положение, малко по-късно беше уредена и хипотезата при епидемична обстановка. И в този смисъл има разлика между единия режим, който е нормален, обичаен, който съществува в нашето законодателство още преди епидемията, и втория способ, който е по принуда предвид на обстановката. При този втори способ има редица неустановени, неуредени неща. Какви са тези неустановени? Ами те са свързани с всичко това, което мен като ме принуди работодателя да работя вкъщи. Аз плащам режийни разноски за това, че работа, ток, осветление, интернета е мой, аз и го плащам. Работодателя нищо не ми плаща. По някой път някои от работниците нямат и технически пособия. Трябва да работя със собствения си лаптоп. И всичко това носи ползи за работодателя. Това са икономии за него от средства, че той има интерес всичките да не изнесе по този начин. Работниците си осигуряват сами условията. Стига да е възможно да се работи, защото има производства, при които не е възможно да се работи вкъщи. Шофьора на автобуса няма как да работи вкъщи. Нали? В този смисъл няма правила за този режим на работа по разпореждане на работодателя от каквито правила има при свободното договаряне на такава работа в Кодекса на труда. А трябва ли да има такива правила? Трябва да има. Всички ние сме убедени, че трябва да има. Ние изхождаме от гледна точка на интересите на работника, работодателските организации, с които имаме разговор, имаме диалог. Дори в Икономически и социалния съвет на Република България се състоя една дискусия по този повод, че трябва да има норми в закона. Но при тая неразбория, която в момента в политическа каша сме затънали, дали и кога ще се стигне до подготовка на законопроект, на базата на който да се уредят през закон тия проблеми, и един Господ знае. Трябва да има такива правила. Бизнеса, например, е много притеснен от това, че става една комбинация, неясно как да я отграничим между битова и трудова злополука. Ако си вкъщи и докато работиш си намажеш една филийка с нещо да хапнеш и се набодеш с ножа, да, това е много и стане инцидент, това битова злополука или е трудова злополука? И понеже се носят отговорности, то е естествено, аз ги разбирам хората, ама те за това мислят, те не мислят, те мислят за това как да не платят тук, да е битова злополуката, да не е трудова. Докато пък нас не интересува, че той работник, освен че трябва да го обучим на това какви правила да спазва, когато е вкъщи, за да е здравословен и безопасен труда му, трябва да се погрижим и за това да може да получи съответните така обезщетения и права, когато действително е настъпило някакво увреждане на здравето в резултат на работата. Да, това как може да се различи всъщност, как може да двете неща да се разграничат, това, което казвате, при трудово и при битово? Ами първо трябва да мислим, да видим къде са проблемите, да си съставим един списък с проблеми и след това да видим как да ги уредим през правни норми. Преди всичко трябва да има един мисловен процес, да осмислим проблема. То ние не можем да седнем сега в тази обстановка, да видим как точно да го направим, защото дори да го измислим, как ще мине през изпълнителна, през законодателна власт. Но на мен ми се струва, и в разговор с колегите, включително от работодателските организации, всички сме убедени и сме оптимисти, че решение може да се намери. Могат да се намерят, така, да се създадат едни правила,
за здравословни и безопасни условия на труда в дома и да се помисли как да се направи една експертиза, когато настъпи подобна злополука, за да отграничим дали това е бит или е работа. Точно това, това е изключително важно. Един друг такъв въпрос. Имат ли право работодателите да делят своите служители вече в тази обстановка, в която се намираме, на вакцинирани и невакцинирани? Ами, те такова право нямат, ако имате предвид писана норма, т.е. закон. Но всъщност те го правят, защото то е обективно, то съществува обективно. Аз съм, вие не сте, или обратното. И сега работодателите обикновено имат информация за това. Тук възниква и въпроса, имат ли право, доколко е допустимо да събират информация за това. Не попада ли тази информация, дали съм или не съм вакциниран, в кръга на класифицираната информация? Той не е длъжен да... Това е много важно, дали служителите трябва да уведомяват работодателите никъде си, дали не е са вакцинирани казано, че трябва. Или не. Никъде. Няма норма за това. Днеска решавам, отивам, вакцинирам се една или там втора доза. И това си е за мен. Аз си знам и си хода на работа. Сега, ако ме попита мен лично, моя работодател, аз ще му кажа, бъди спокоен, аз съм вакциниран. Нещо друго, което е много важно да ви попитам, господин Христов, е кой следи дали работодателите осигуряват такава безопасна среда на своите служители? О, има, значи, ние имаме, по мое мнение, едно добро законодателство, свързано с здравословните безопасни условия на труд. В предприятията има на базата на това законодателство изградени групи в по-големите предприятия, комитети по здравословни и безопасни условия на труд. Те са изградени изцяло от работещи в предприятията хора, разбира се, с по-специфични знания. Различните производства изискват различни така мерки. Едно е да си при металорежещи машини, друго да си в условия, в които има радиация. Различни мерки и действия се предприемат, но поначало закона дава възможност самите работници да се организират, да се структурират в такива структури, които да следят и да комуникират с работодателя, когато има някакъв проблем. Това е първото равнище. Второто равнище е инспекцията по труда. Инспекцията по труда е специализираният държавен орган, който следи за спазване на безопасните и здравословни условия на труд. Но това е на книга. Дали в практиката е точно така, ми е трудно да кажа. Има много, на много места формално групи и комитети, но дали работят, колко работят. Това по същия начин, като правилата, за които говорихме, ли трябва да се регламентира по някакъв начин, за да има контрол? Това е регламентирано и на много места, почти навсякъде тези комитети и групи ги имат. Те са регистрирани, изградени са от хора и така нататък. Дали тия хора се чувстват отговорни да изпълняват задълженията си, които са поели доброволно? Дали ги изпълняват? Трудно е да се каже, особено там, където няма синдикални организации. Защото когато има синдикална организация, има повече така гаранция, че всичко това ще работи. Има предвид и групите. То по същия начин има изградени представители, избрани по информиране и консултиране. Нашите структури на много места в трудовите правоотношения не работят, защото няма достатъчно грижа и от бизнеса, и от държавата. Но формално го има. Формално правим. Формално все пак да, казвате, че го има. Има. Благодаря ви много за този разговор. Чавдар Христов, вице-президент на КНСБ, с който коментирахме какви са правата на служителите в случай, че бъдат принуждавани да се вакцинират.